بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Скъпи брати и сестри мюсюлмани, въз основа на това, че извънредното положение свършва на 13.05.2020 година и въз основа на решение на Висшия мюсюлмански съвет, имам честа да ви оповеста, че джамиите започват да функционират. В този ред решението на Висшия мюсюлмански съвет е: всички джамии и мехчиди се откриват за намаз с джамаат от 15 май 2020 година, като началото е джума намаз на същата дата. Преди да се открият джамиите, да бъдат подготвени за намаз с джамаат, като се стерилизират и дезинфектират преди и след намаза. Не се препоръчва използването на местата за абдест. Хутбетата по време на намаз да бъдат максимално с кратко съдържание. Да не се допуска влизането без предпазни маски в джамиите. Да се спазва социална дистанция между кланящите се от метър и половина. Хронично болни, хора в рискова група и със слаб имунитет да не посещават джамиите за намаз, тъй като за тях джума намаз не е фарс. При влизане в джамиите ръцете да се дезинфектира с дезинфектант, който се намира в близост до входната врата. Не се препоръчва ръкуването и прегръщането след намаз. Да не се провеждат лекции преди и след намаз. Да не се организират масови религиозни мероприятия, като ифтар, мевлид, сюннет, никях и прочи. Препоръчва се байрам намаз да се клая на открито място. Районните мюфтийства да инструктират имамите и мюсюлманските настоятелства за отговорността им за спазване на взетите решения до отминаване на опасността от заразяване с COVID-19. Аллах субхана ва тааля да приема ибадета на всички в тези последни дни на месец Рамазан, да положим максимални усилия да правим дуа. Аллах тааля да приема ибадета на всички, иншаллах. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракату.